И давай. Не, още не скачай. Кажах ти още да не скачаш. Сега пак е на лук. Много се залюрай. Виктор Петров! Чакай. Виктор Петров! Да, това е Виктор. И така сигурно ще спите, аз пак съм си... това Мартин Левчанков, ще ви покажа само един... Това не е моите лице, само да ви кажа. А това не е моето лице! Виктор Петров, където има същата върнати като мен. Аре, отивай там. Да, това са ни лицата, само да кажа. Има с там, с нас някой къде си гледал в телефона Фейсбук. Преди да ме снимеш, няма да откажа. И го изрежа, да. iPhone. И сега чакаме. Добре. Да скочим. Вики ти предложи от тази идея, аз не. Да, сега ще скочим. Аре.